На музикалния пазар е новият юбилейен албум 25 години оркестъра в Лигите и наследници. Народна музика от Тракия, изпълнена от популярния оркестър, със свежото участие на младото попълнение на оркестъра. Търсете на музикалния пазар албума 25 години оркестъра в Лигите и наследници. На аудиокасета, компакт диск и DVD. От Сънрейс Маринов.